Здравейте всички, които ни гледате, аз съм Shadow Hell и днес играем Майнкрафт. Чакайте малко. Сега ще върна. И така върнах се. Значи, какво ще да правя? Значи, вижте, развих се. Сега ще ви покажа. Значи, като играх, говорих с един приятел. Вижте, намерих, че не, като убих няколко скелета, ми пусна ето. Тук имам някакви глупости, тук е ранигнат, още дадат не е изпечено. Айран имах. Ходим надолу да ви я покажа. Лекла. Нищо. Бум, бум. Само да не му очаква крипи тук. Чете си нареда инвентара. Аз си стрели между другото. И не е добре кирката да ми е. Да, така. Аз след. Странни хора. Чайте ям. То няма какво. Тук беше пълно с скелети. И ми пускаха всеки по един лък. Точно така, като дойде с спалнето, то е много хубаво. И тук там сигурно има дънжен, който аз не го знам къде е. Затова ще разкопая. Само ми ранжат зомбитата. Извинете, да сега се събуждам и имам запали. Да, господине. Искате бой? Ела и си вземи. Ето гледайте, ама тук разкопах да ви я за някакъв дънжен. Няма нищо, човек. Това ми е подозрително. Много е като копая такова бързо. Така по-добре. Вижте хора, но тук продължава. Тук някъде спира. Тук май спира, да. Какво да правя? Освен само да отида да вия за овце. Защото имам само 2 вълна. А натам... Чакайте, че лагна. Натам не ми се ходи много. Ще отида. Ау. Тук между другото намерих още една пещера. И тук намерих... Така се разкопавам това блокчета и го намирам това хора. И ми цена някаква странна такова. Аз се връщам. XP.
съм вече 10 лев. Намеря диаманти и обсидиан. Ще е много хубаво. Това си. Тук бях намерила айран. Тук не е излезла някой торч. Не бе, стой си там бе. Така. Някой друг камък имам бе. Направо да мога да се изкачвам, че да направя. О, бе, изкачва се до тук и нагоре. Няма да се занимавам. Дали го пуша? Това няма смисъл. Това няма как се изкача. О, да. И така. Сега ще видим после да събера някой друго дърво. Костанай, хора. Ще си увелича звука. Вие да чуете. Опа. Лак. Лед. Айди, искам овца тук. Мерси, свят. Нека се шашем. Пуча, бе! Експи даде. Пъткив. На къде сме сия? На тука. Еах! Кеф, че пусна и храна. Колко стрели имам аз? Между другото 3. Тук имах такова. Така да сложа едно такова да се пиче. И такова да имам. Това ще ми трябва. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това ще ги спича после. Това не ми трябва. Ми трябва. И с това да мога да се изкачам. Какво ще го правя да лего? Опа. Вълна. Много насветено у нас, бе. Така. Носна лампичка. Обаче към мъчи тази хрема направо и говоря през носа, човек. Сега имах голд. Не сторич, бе. И
Чайте ве колко е клипа. 10 минути. Окей. След малко моля да го спирам. Защото не ми се занимава. Пай да не хъбам много памет. Сега, защото съм с по-силен телефон. Преди някакъв дет няма никаква памет. И така. Честно вика, направо съм Гошо. Смятам да... така малко бренч. После надолу направо. Защото нататък няма такова. Мали как искам да си изтегля X-Ray хака. И тук има торч. И познайте на кой? Мой. Взимам го за XP само. Не ми трябва много. Между другото, вижте какъв фулсет си направих с нощи. Много як. С нощи си го бях направил. С Димитър Тотев, като си говорихме и аз почвам да си играя, братче, колкото искам. 2 часа игра. Не 2 часа, към половин час. И си намирам няколко скелета. Почват, бам, ги убивам, почват да ми пускат. Такова. Лъкове и аз почвам да ги такова. Да ги възстановявам. Нали? И от всичките лъкове направих ето лък. Вижте докъде е. Почти не е изхъбен. Ами изхъбен е до някъде. На оранжево е. И след малко ще свършва клипа, защото ние днеска не намерихме нищо, ма айде да почваме да копаем направо надолу. Кол! Каква изненада! Мислих, че съм намерил нещо за друго. Чикарка. Еми, направо доста. Качваме се горе и свършвам клипа. Не и този звук, ако обичаш, но мразя го. Чакайте, че не натискам аз. И мерси, че гледахте този клип. Аз бях да пробва БГ. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа. И чао!